Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега ще поговорим малко за изкуство и за една много интересна идея на двама художници от град Пазарджик. Те са реализирали вече своята идея, люлките на художниците, но по-добре е те да ви запознаят с това. Те са сега на откритата ни връзка, осъществяваме я по Viber. Светозара Кузева, добър вечер. Добър вечер. И Марин Кузев, добър вечер. Едно прекрасно семейство, което реши в един невероятен парк острова, в който има много интересни неща, да направите и люлки на художниците. Как се роди тази идея? Тази идея, трябва да започнем малко по-далече. Идеята се роди от това, че нашето веро, така като художници, и това, което изповядваме така като концепция, това, че това, което правим като артисти, трябва така да комуникира и по един директен начин, по един буквален начин с публиката. И винаги сме се мечтали за това да можем да увеличим публиката по начин, по който да бъдат и те активната страна, почти са автори. Сега по-нататък ще стане въпрос за люлката на Салвадор Дали. Ние сме подходили абсолютно сюрреалистично, вкарвайки в главата му люлещи си хора. Нали, предполагам, че вашите зрители ще видят и снимки, и фото си от нея. И ние сме подготвили фото си, за което ви благодаря, че ни ги предоставихте. Но нека да започнем с първата люлка. Люлката на Ван Гог. Да. Ние реализираме 2015 година. Тя беше първата така люлка. И вижте, пак да се върна въпроса за идеята. Идеята идва от там, че с всяко нещо, което правим и с което опитвам да присъстваме в социалното, градското пространство, всяка наша намерение, идея има така, съдържа в себе си концепция за това да чрез метафорите, които измисляме, чрез обектите, които, както в случая с люлките, има функционалност, люлеене, чрез тази функция така се опитваме така да привлечем съвременния зрител, който вече не е този тип зрител, който просто съзрецава, има времето да стои, да оглежда по цял ден. Да. Днешната публика е много по-динамична. Аз съм и така възпитан от моя голям професор Коса Денев, при който имах честа да завърша. С него винаги сме си говорили за това, че трябва да сме адекватни с времето, което и трябва да пулсираме с времето, което живеем. И пак да се върна на мисълта ми, че всяка една наша идея е с отправен адрес директен към публиката. Нали? Те да бъдат активната част, да бъдат така привлечени по начин, по който или поне се опитваме по начин, по който никога не е правено. До този момент тези люлки са така, смело мога да кажа, че са уникални по рода си, няма други такива. Това по-скоро са кинетични скулптурни инсталации. И чрез така миризматен, така да кажа, на атракцион, мисля, че така те придобиха огромен интерес. И в крайна сметка публиката се запозна с нашата метафора за това, че това са хората, които са истинските цивилизационни люлки. Вие избирате художници, които за голяма част от нас, българите, са малко странни. Ван Гог, Салвадор Дали, но може би имате и така идея за трети проект. Разбира се, този проект концептуално е така заложен, че той може да продължи до безкрайност. Разбира се, че имаме намерение като сюжетност, която ще попадне в нашето поле зрение, да попаднат и български художници. Така че този проект може да продължи с десетилетия, даже бих казал. Той е така замислен, така сглобен идеен, така сглобен, че наистина, както бихме казали, ние хората знаят, така имат доста. Виждам, че и влюбени сядат на тези пейки. Разбира се. Няма нищо по-хубаво любовта да изживяваш сред изкуство. Нали? Това е още внася така щипка
би казал, ще типка интелектуалност така, в романтиката. И мисля, че една такава любов звучи още по-интересно и още това е, това е един много интересен парк. Свобода, мисля, че се казва, на острова. Да, точно така, да. Нека и така и вашата съпруга, госпожа Кузева, да каже няколко думи за това как усеща тези люлки и наблюдавала ли е реакцията на хората от различни поколения към тях? Знаят ли те на люлката на кого сядат? Още докато правехме люлките, понеже ние ги правехме на терен, там където са, там ги изграждахме, забелязвах как минават хора, спират се, питат, нали, още нямаше появени форми. Но вече когато започнаха да се появяват формите, цветовете, окрасата, виждах как някои деца предполагаха кои са художниците. Което много ме учуди. Имаше такива мънички дечица, които казваха, споменаваха имената Ван Гог, Дали, някои от родителите, които пък децата, които не знаеха кои са обектите и питаха родителите, те пък някои от тях обясняваха кои са, което е още една от функциите на люлките, децата в най-ранна детска възраст да бъдат запознати с тези световно известни имена, които променят изкуството, които придават нов облик на съвременното изкуство, такова каквото го познаваме. Това е много малка част, тримата огромни афри, които са така част от от цивилизационните, от духовните ориентири, нали, и идеята за това е, че може би живеем времето, което трябва да припомняме на публиката, нали, за това, че това са нещата, на които трябва да се залюляваме, най-метафорично казано. Да си припомним кои са хората, които са били креативни в цивилизационен план, създателни. Това е много важно нещо и точно тези люлки в тази посока мисля, че така са, ще използвам така по-пробива. Радвам се, че вие ще продължите с тази уникална идея, но в този парк, аз за първи път се запознах случайно, има доста интересни неща и искам да препоръчам на нашите зрители, ако минават през почивните дни през Пазарджик или около Пазарджик, могат да се отбият на този парк на острова Свобода и да видят не само уникалните люлки, но и всичко това, което е направено. Наистина, ситуирани са доста интересни скулптури. Видях много цветя, зеленина и така нататък. Ние се гордеем с този парк и спокойно можем да кажем, че е така един от най-интересните паркове в България. Още по-големия проект, който реализирахме там, е детски парк Приказ за разходка. Това е така скулптурен ансамбъл, който съчетава приказ за герои с... Той беше първият, 2014 година, който съчетава приказ за герои с образователна скулптура. Там идеята беше да съчетаем така играта с образованието по начин, по който така също бих казал, че колкото и близко да изглежда като идея до съзнанията, никой не е правил също. И този парк също се радва на огромна популярност. И тая е наша мисия, така да провокираме публиката в така в най-хубавия смисъл, защото много е тъжно, когато авторът тая почти сам, с 5 човека публика, обитана най-близките му приятели. Истинското изкуство, то трябва да води диалог. Монолога е нещо тъжно. И в този смисъл ние сме щастливи си по отношение на това, че наистина, ако има автори, които така водят абсолютно пълноценен диалог с публиката и се радват така на популярност това, което са направили, това, което са измислили, ние наистина можем да бъдем доволни в това отношение. Да. И се радвам, че доставяме толкова радост на публиката. Те са страшно популярни. Децата научават се тези художници и във време, което така идеята за така и тезата за добре презентират
презентираната чиния или селфито на фона на, на така не хубав залез с палма, така се вдушава на, и на моите хора, че това е ценност, че това е, нали, черешката на торта като смисъл и така нататък. Да. И така с нашите неща сме така една така малко интелигентна така опозиция в това отношение. И това е много важен разговор. Аз искам да ви благодаря. Все пак не разполагаме с много време. Каня ви в студиото да продължим този разговор и продължавайте в този дух. Най-голямо удоволствие. Аз се радвам, че гостувахме в студиото, макар и виртуална телевизионна легенда. Никога като малко съм си представил, че, че някой от това ще случи, и за мен беше наистина много вълнуващо. Благодаря ви много. Благодаря ви. Очакваме ви тук при нас Светозара Кузева и Марин Кузев, които разказаха за тяхната идея Люлките на художниците, която можете да видите реализирана в парка Острова в град Пазарджик. И сега вече е време да чуем и вашите гласове от нашите открити телефонни линии 809-2050. Това е телефона, на който вие можете да се обадите. След малко ще го видите изписан на телевизионните си екрани, но предварително искам да ви помоля да изключвате звука на телевизорите, за да можем да проведем нормални разговори. 809-2050. Това е телефонът. Имаме ли зрители, колеги? Добре, ще изчакаме малко. Сега да се обърнем към първия зрител, който вече влиза в студиото на нашето предаване. Добър вечер! Ало! Ало, добър вечер! Добър вечер! Слушаме ви, откъде се обаждате? От град Сливница. Да? Малко искам по-силно, колеги. От Евроком има ли начин да дойдат да видят Сливничката казарма, как е разколачена, кои са я взели, правят тук някакви далавери. Чувам, че се продава на господин Щерев, доктора. Да проверят тия работи и още други работи, че разкрият. Какви по-точно? Тук са ни ужасни. Просто да дойдат на една проверка, да заснимат, да видят в какво състояние. Благодаря. Добре, благодаря ви. Записах си и ще помоля колегите от новинарския отдел, ако могат да направят нещо по този въпрос. Но продажбата и разрухата на имоти, собственост на Министерството на отбраната, продължава от доста време. Добър вечер! Вечер! Мога ли да се включа в предаването? Вече сте включена, госпожо. Как сте? Така ли? Аз, да, защото паралелно слушам, да. Добре, казвам се Иванова от София. Само искам да споделя следното нещо. Подкрепям напълно действията на служебното правителство. Мисля, че няма абсолютно никакво значение кой към коя партия евентуално принадлежи или не принадлежи или симпатизира. Важното е да действат както обявиха, прозрачно и честно. И ние, българските граждани, да научаваме всичко каквото се е случвало в последните 12, но и 10 и 4 години на предишното управление. Смятам, че всичко трябва да бъде... А вие как коментирате действията на правителството през първите десетина дни? И има ли шанс то да така някои от министрите да продължат да управляват и след това? Аз много се надявам. Аз лично харесвам. Не зная дали е редно да казвам, да назовавам имена. Аз харесвам някои много смели действия и разбира се, че аз лично подкрепям те да бъдат техните знания, умения и да бъдат оценени, и няма никаква пречка те да не
продължат дори при едно следващо редовно правителство, защото това са компетентни хора, някои от по-младите хора са дори с добро образование на Запад. Нали, точно това всъщност ние желаехме, хора, които са образовани на Запад и идват сега тук да приложат и покажат техните умения. Вие може би сте права, защото трябва да има и такъв вариант да се състави и правителство от експерти, за да вървим напред. Именно, разбира се, всичко, дали от експерти, разбира се, от експерти, които могат дори партиите да издигат като свои кандидати, аз мисля, че това е един много по-добър модел, поне сега в началото. Ние трябва да изчистим всичко това, което е било некомпетентно. Нали, внимавам много в изразите си, защото много често биваме атакувани, че едва ли не това е някакъв преврат, някаква революция. Не. Ние искаме да бъдем управлявани от компетентни хора с честни и хора, за които интересът на държавата и на обществото е на първо място, които нямат никакви партийни, които поставят дори, да, именно, интересите на обществото пред всякакви партийни интереси. Благодаря ви, госпожо, благодаря ви. Две новини, свързани с правителството, за което говорихме досега. Премиерът Стефан Янев свиква съвета по сигурност в понеделник 7 юни. Това съобщиха от правителствената информационна служба. Темата на заседанието е актуални рискове и заплахи за системата за защита на националната сигурност, анализ на ефективността в сектор сигурност и необходимост от по-адекватни мерки за нейното повишаване. Така че премиерът свиква съвета по сигурност в понеделник. И още една новина. Служебното правителство днес съобщи, че създава работна група във връзка с наложените санкции от Службата за контрол на чуждестранните активи на Съединените американски щати, с цел да се предпазят дружествата с държавно и общинско участие и другите разпоредители с държавни средства от попадане в обхвата на санкциите, наложени на 2 юни 2021 година. Добър вечер! Добър вечер! Слушам ви! Аз просто мисля, че трябва първо се трябва да оправим икономиката. И оттам вече ще тръгнат нещата. Колега, защото без да имаме пари, и аз отново говоря, че ще получим още 8 самолета. За какво са ни тези 8 самолета, като не сме видели първите самолети, даже на чертеж? И нещо друго искам да попитам. От известно време по BTV-то Антон Хекимян не се появява на телевизията. Какво се е случило? Нищо не се е случило. Той просто стана шеф на новини и актуални публицистични предавания в тази голяма телевизия. Благодаря ви. Извинявайте за безпокойството. Няма, не се безпокойте. Нищо не се е случило. Просто хората вървят по стълбицата, както, ако си спомняте, Христос Мирнески имаше приказка за стълбата, така че някои се изкачват, други пък слизат. Това е живота. Добър вечер! Може ли да се свържа? Какво да направите? Ало? Ало? Да, слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Откъде се обаждате? Обаждам се от Велико Търново. Как е тази вечер в старопрестолния град? Да, да. Времето е хубаво. Радвам се. Не се очертава и за утре. Аз искам да се изкажа сега за служебното правителство. Слушам. Също съм очарован от това правителство. Работи много енергично, професионалисти са всичките, почти. Обаче правиме впечатление от миналото правителство. Имаше там един министър, който за цели 10 години не знаеме какво работи този човек. Кой е той? Ами, той се казва Томислав Дончев и в скоби Охлюва. Тук в нашия район му викат Микотелотио. Сега извинявайте,
Вие си го тогава, той е жаргонен език, да не го употребяваме много в телевизионните предавания, защото ни гледат и малки деца, но това ли ще ги учим да, си, да говорят по този начин? Всички неща, които искате да кажете, могат да бъдат изречени и много по-елегантно. Добър вечер! Ало? Явно няма да чуем тази връзка. Да продължиме с следващи зрители, но искам да ви кажа, че това, което ние ще следим през следващите дни и специално през утрешния ден, когато ще отбележим Световния ден на околната среда и водите. От утре влиза в сила и забраната за използване на въздушното пространство на Европейския съюз от белоруски авиолинии. Знаете за тези ограничения. Добър вечер! Добър вечер, господин Колев. Слушам ви. Преди малко се обаждат хора, нали, които искате всъщност характеристика на новото правителство, нали? Да. Сега, моето мнение е това, че единствено до сега най-добре работи министъра на здравеопазването Стойчо Кацаров. За другите министри още нищо не мога да кажа, но ето министъра на отбраната се изложи с инцидента в Чешнегирово. Защото главната отговорност е негова. Сега тук има един министър на финансите също, всъщност на икономиката, отказва да уволни културището на НАП. Еми той е също корумпиран. Излязаха достатъчно доказателства, че не е плащал данъци и така нататък и тем подобни. А специално за корупцията, тя не е създадена последните 10 години. Еми тя още по времето на Тодор Живков съществуваше. Генезиса оттам се съществува и е генериран точно по времето на Тодор Живков. Нека комунистите да погледнат последния доклад от декември месец 1989 година на Петър Младенов, на Пленова, и ще видят какво той говори, как за икономиката, която е плачевно състояние, и за корупцията, която е разяла БКП и самата държава. Това е 1989 година, има пленум на ЦК на БКП. И после да говорят не от 10, от последните 10 години. А Бойко Борисов и неговото правителство действително направи толкова грешки и толкова гафове, че напълно са прави Съединените щати с плана Магницки, и който трябва в действие, но сега не е момента да се сваля Гешев. Ако свалят Гешев, кой ще води преписките и въобще разследванията срещу Бошков и така нататък, всичките шестимата, които са уличени. Благодаря ви. Не само срещу него, много са по този, в тази връзка. Президентът Румен Радев днес се обяви, че американските санкции към българските граждани представляват диагноза, цитирам, режима отгледа от тази корупция. Радев и посланникът на САЩ Схеро Мустафа проследиха международното учение «Бойна стрелба» от ответен удар 21 на полигона Корен край Хасково. Прокуратурата трябва да внесе всички доказателства в съда, е казал президентът, и допълни, че тя сега е на ход. Според вас, е попитал президента Радев, редно ли е от океана да ни кажат, отвъд от океана да ни кажат, че тук се вършат крупни финансови престъпления, а нашата прокуратура да не ги вижда. Добър вечер! Добър вечер, господин Колев. Искам да кажа и още нещо за другаря Пасков, който бехте го поканили преди един час, мисля, че беше. Кой? Сега, той говори за, че България трябва да има суверенитет, че сме били колония и така нататък. Аз го разбирам, но също Възраждане, партията на Костадин Костадинов, иска България да излезе от НАТО и от Европейския съюз. Той не го каза, другаря Пасков, но то е ясно, че аз знам програмата на Възраждане. Сега, едно излизане от Европейския съюз и от НАТО, това означава България да загине като самостоятелна политическа единица. Защото в този поляризиран свят ние ще бъдем притиснати
от НАТО, от Европейски, от другата страна, от Русия. Ние трябва да се прикачим като кръпка за Руската федерация, и, а това е добре сега, дошло и за Турция. Вие чувате ли ме, мен? Чувате ли ме, другарю? Вие и вчера така си говорихте, изобщо не желаете да водим някакъв диалог. Мисля, че това, което казахте за Пламен Пасков, си е ваше лично мнение, но така като ви слушам, и вие сте обичали преди години, може би, да се обръщат към вас, другарю еди кой си. Благодаря ви за всичко, което направихте днес за предаването, колеги, защото беше един тежък ден. И да благодаря и на телевизионните зрители, които ни гледаха през последните часове. Да им пожелая приятна събота и неделя. Ще се видим и чуем отново в понеделник, точно в 16 часа.